Слава на Бога, братя и сестри, здравейте! Днес сме Апостолска църква Божие воинство и днес сме тук с сестра Ясена, която ще даде своето свидетелство за нашия Господ Исус Христос, а това е нашия подкаст Яхве Шама, Бог присъства. Сега тук при мен е нашата сестра Яса и сестра, искам да те попитам, имам няколко въпроса към теб, като първият ми въпрос е да ми кажеш ти как срещна Бог и каква е твоята среща с Бога? Каква беше твоята лична среща с нашия Господ? Така, първо искам да кажа слава на Бога. Аз от 13 години съм вярваща и вярвам в Бог, но ще започна така. Първата ми среща с Бог беше на моята сестра Ваня, майка ѝ ме срещна един ден тук отвънка пред магазина и ми каза: имаш ли да ми отделиш 5 минути? Почудих се, но въпреки ние много се познаваме, влезнах при нея и тя ми обясни така. Знам, че баща ми беше много болен. Баща ми беше толкова много болен, че претърпя инфаркт, който го дигнаха в болница. От едната болница го объркаха с лекарства, започна да получава кръвотечение. Дигнахме го в друга болница. Оттам по същия начин не можаха да го оправят. Върнаха го обратно. Беше стигнал вече до лудница. Отказахме. Оттам налегло, близо вече това се случва 3 месеца. Подред по болници. Върнаха го в къщи. Последно вече започна да му се надува шийни, прешлени, врат, всичко. Една голяма топка. Казах си, това ще е рак, няма спасение. Плачех, не спирах да плача. Това ми беше най-голямата мъка, която се случи преди 13 години. Бях изнемощяла, бях вече достигнала до крайности. Не знаех какво да правя. Решихме с майка, искаха да му взимат биопсия в пращането на Пловдив. Той беше станал, човека беше около 120 кг, беше се стопил, беше станал 40 кг. Вече нямаше надежда за него. Но казаха лекарите, той няма да има надежда, няма смисъл. Но ако искате, може да го дигнете в Пловдив да му вземат биопсия. Аз знаех, че това няма никакво решение и реших с майка да го оставим в къщи, каквото е решил Бог така да се случи, защото най-много лекарите ни даваха 10 на дни. Той почти не напознаваше, не знаеше кои сме, нито майка, нито мен, никого. Не знаеше къде се намира, абсолютно нищо. Човека просто се отиваше. Така, срещна ме на сестра Ваня, майка й. Каза ми, отдели ми 5 минути. Аз съгласих, влезнах с нея. Тя ми обясни, искаш ли да дойдем да се молим за баща ти? За мен тогава ми се виждаше нещо като... Просто нямах тази вяра. Казах добре, но без много голяма вяра в мене си. Така, дойдоха в къщи сестра Диана, пастор Александър, който той също е вярващ, и мисля, че двамата бяха, нямаше други с тях. Още от вратата моят баща, въпреки че не познаваше никого, дигна ръката и каза: има Бог. А той не знаеше да говори, не знаеше да познава, но от вратата каза: има Бог, без да знае кой е дошъл за него и за какво са дошли тези хора. Мина са 10 дни, благодарение на Бог. Аз просто нямам думи да си изкажа благодарността към Бога. Моя баща след 10 дни стана и сам поиска да яде. Слава да бъде на Бога. Аз просто не вярвах на тези чудеса, които се случиха с него. И от тогава до ден днешен моя баща, може би е по-здрав от мене, сам работи, сам се оправя и се движи. Благодаря на Бог, че ми го изцери, въпреки че докторите не му даваха надежда. Това е за баща ми. Да. Значи твоята среща с Бог е била чрез сестра Джида, да, която реално тя те запознала с Бог, теб и семейството, когато са дошли да се молят във вас. Да. Нали? И чрез баща ми, чрез изцелението на баща ми, аз обещах, че ще служа на Бога. Ще вярвам в Бог. Слава на Бога. Но не знам как да го нарека, моята вяра не се втвърди. Минаха са тези години, мина са също всичко, ходих на църква, ходих
нали, спазвах си обещанието, вярвах си в Бог, но не знам, имаше нещо, което се прочупваше в мен, което ме спираше. Докато не се мина тук, да кажем 6 месеца, се срещнахме отново с моята сестра Ваня. Пак ми се показа на пътя, както винаги не ме оставя, може би аз я оставам, но тя не. Дойде в дома ми, защото тя знае аз колко съм болна, какви болести имам, какво ми се случва в живота. Тя дойде, беше пратеник от Бог, дойде в моята къща и ми каза така: искаш ли да възстановим всичко от начало? В смисъл, искаше да окаже, че да стана нов човек. Въпреки че аз бях вярата, не бях толкова закровяла във вярата. И когато тази среща с моята сестра... Може би, че си била отпаднала така малко от вярата. Отпаднала, може би, да, от вярата. Но срещата ни с сестра Ваня ме вдъхнови и ме накара да стана дърво, което дава плодове. Амен. А това дърво, което дава плодове и което сега духа работи в мен, се чувствам толкова силна, чувствам се толкова... Просто не знам как да го изрека. Значи аз съм обещала, вече не съм същия човек, аз съм нов човек и ще служа до последно на Бог. Защото без Бог няма път, няма път. Точно. Ние сме в тъмнина, в тъмнина. Точно. И искам да му отдам цялата слава, че благодарение срещата, която явно той изпрати, моят Бог изпрати сестра Ваня, да ми покаже някои неща, да ми покаже много неща даже, и така ме вкара в тази вяра, в тази сила, която сега я имам и която искам да помагам на хората с каквото мога, да помагам и да служа на Бог и да вървя по пътя на Бог. Точно така. Добре, искам да те питам още нещо, значи имам още един въпрос към тебе. И въпросът ми е следния: какво е твоето свидетелство в твоя живот? Имаш ли, освен това, което вече каза, нали, слава на Бога за твоя баща, имаш ли някакво друго свидетелство, с което Бог е направил нещо за тебе? Нещо голямо, нещо, с което си го запомнила, нещо, което Бог е направил за теб? Бог направи много неща за мен. Бог просто ме изправи на крака. Аз бях по болници. Аз бях почти стигнала до психиатри. С нерви, с притеснение, прекарах инсулт, прекарах много болести, имах много проблеми, но просто чрез вярата в Бог аз сега съм много добре, на крака съм, дори не можех да влезна в църквата. Като влизах в църквата, се чувствах, почвах да треперям, не исках да влизам в църквата. Нещо ме спираше, краката ми бяха вързани, а сега съм развързана, сега съм нова, сега съм готова за борба, да вървя напред и да славя Бога в името, в мощното и святото име на моя баща. И ще вървя само напред. Без Божията сила съм. Бога, наистина много, това е много силно, което ни казваш. Наистина много е докосващо и ние благодарим също на Бога за това, което е направил с тебе. Добре. Искам да кажа още нещо. Искам да насърча всички, които са наполовин 50 на 50%, наполовина вяра и наполовина към живота. Не дейте. Повярвайте в Бог. Бъдете с Бог.